Какво се случи след тази ситуация? Тогава беше въведен валутния борд и тогава бяха въведени драстични условия на страната. Сред най-драстичните илюстрацията, за да получите представа какво значи драстични условия, защото такова нещо не се е случвало след нашия случай, защото много страни са изпадали в неплатежоспособност, но на никого не са поставени такива условия. 73 структуроопределящи тогава, така наречени предприятия, бяха обявени практически в несъстоятелност. 73. Представете си за миг да международните финансови институции да кажат на Гърция: всичките ви 73 определящи предприятия трябва да ги закриете. Горе-долу в тази ситуация се намерихме ние през 1997 година. Това е много тежък удар върху икономиката на страната. Ние тогава почти продадахме всичко, което можа да се продаде. Нещо, голямата част оживяха, едно-две не оживяха, те ми се залепиха на името и от тогава си ги носа като митове, но това бяха условия, които бяха изключително тежки. И забележете, 2002, веднага след излизането от тази втора неплатежоспособност и закрепването, кредиторите си поискаха сделката за замяна на дълга с първокачествени ценни книги и получиха своите пари. 2002 година, 2003, България трябваше да се натовари с допълнително 1 милиард, току-що излязла от кризата, се натовари с току-що договорена сделка за замяна на дълга, която не по мои оценки, по оценки на други икономисти, струва допълнителна 1 милиард евро тежест.